Здравейте! Продължаваме с времената в турския език и по-точно с бъдеще време. Gelecek zaman. Gelecek zaman. Това е бъдеще време. Започваме с положителния вариант на това време. И както винаги, да започнем с личните местоимения. Аз, ти, той, тя, то, ние, вие, те. Бан, сан, о, бис, сис, онлар. След това се включва глагола на турски фиил. Плюс добавяме окончания. Окончанието е чек или ачак. Е чек ачак. Плюс окончанията, които вземат самия глагол. Им може да бъде, може да бъде им. Ън, ин, ун, ун. За тя, той, т.е. за о нямаме нищо. За бис, ъс, ис, ус, ус. За сис, сънъс, синис, сунус, синус. И за те, онлар, лар, лар. И тук е момента да обясня едно правило. Което е? Това окончание с ечек, аджак. Буквата К в турския се превръща в меки знак. Или това е буквата Юмшак Ге. Но само при местоименията Бен и Бис. Тоест при първо лице. Първо лице е единствено число. Окончанието става на меки знак. След малко ще го разберете по-добре, когато ви дам и примерче. И при първо лице множествено число. Ние, Бис, също окончанието превръща, буквата К се превръща в меки знак. Или, ето, по-ясно ще го разберете така. Да си запишем пак местоименията. Бен, сан, о, бис, сис, онлар. И да вземем един примерен глагол. Например, глагола играя. Но, ой на яджъм, аз. Аз ще играя. Ти ще играеш, той ще играе, тя ще играе. Ние ще играем, вие ще играете, те ще играят. На турски това звучи така. Бен ойнаяджам. Бен ойнамак. Идва от този глагол. Ойна я джам. Сен ойная джак сън. О ойная джак бис ойная джаз сис ойная джак сънъс. Онлар. Ойная джаклар. Ето така. Глагол е ойна. Идва от ойнамак. Игра. Игра. Ойна я джа ум. Вижте, тук нямаме к. Както тук аджак. Аджак. Ето го това. Аджак. Но го имаме само при сен. Ойна яджам.
А, Джак, вижте. Меки знак. А тук имаме буквата К, както се е. Значи само при първо лице единствено число, една звездичка, и при първо лице множествено число имаме меки знак. А Джак става Аджалъс. И звучи така. Бен ойная джъм. Бен ойная джъм. Сен ойная джаксън. О ойная джак. Бис ойная джалъс. Сис ойная джаксънъс. Онлар ойная джаклар. Ето ги окончанията тук. Лар. Сънъс. Ъс. Тук нямаме. Сън. Ън. Ъм. Аджаъс става с меки знак или еджеис. Още един примерен глагол. Язаджъм. Аз ще пиша. Ти ще пишеш. Означава. Бен. Язаджъм. Ето, вижте, пак стана така. Аджак. Обаче е първо лице. За бен става въпрос. За аз. Затова приемаме тук меки знак. Ъм. Окончание. Язаджъм. Сен язаджаксън. Язаджаксън. О. Язаджак. Аджак. Ето. Аджак и тук. Бис. Язаджъс. Понеже не звучи добре язаджакъс или язаджакъм, затова се превръща като в меки знак. Сис язаджаксънъс. Олнар. Язаджаклар. Бен язаджъл, сан язаджаксън, о язаджак. Бис язаджъс, сис язаджаксънъс, онлар язаджаклар. И няколко примерни изречения сега с в бъдеще време, положителния вариант на бъдещето време. Бис ярден. Бис ярден. Окула гидеджейс. Ето, първо лице, множествено число. Ние. Ние утре ще ходим на училище. Затова гидедже кис не казваме, а гидедже ис. Ние утре ще ходим на училище. Следващия пример. Буакшам. Тази вечер. Бу акшам. Синемая. Гидеджейм. Бу акшам синемая гидеджейм. За мене говоря. За себе си говоря. Първо лице единствено число. Затова бен гидеджейм става. Тази вечер ще ходя на кино. Следващия пример. Бен ярен. Аз утре. Бен ярен Иван Араяджам. Бен ярен Иван Араяджам. Аз утре ще се обадя на Иван. Следващия пример. Бен ван йода юкана джъм. Юкана джакъм.
Не става и канаджа ъм. Аз ще се скъпя в банята. Ben sana yardım edeceğim. Ben sana yardım edeceğim. Аз ще ти помогна. Следващия пример. Мария саат 8-де дънеджек. О, дънеджек. Мария ще се върне в 8 часа. Следващия пример. Георги, доктору Араяджак. О, доктору Араяджак. Георги, доктору Араяджак. Георги ще се обади на лекаря. Едно последно примерче. О, хафтая, татиле, гидеджек. Той, идната седмица или следващата седмица. Хайде следващото да напишем. Той, следващата седмица. Ще ходи на почивка. И това е за положителния вариант на бъдещето време в турски език. За да бъдете информирани и да получавате известия за нови видеоклипове, не забравяйте да се абонирате за моя канал. Мелинда ТВ. До скоро!